След двудневни срещи с предложените от партиите имена за позицията еврокомисар, от Созопол нощи държавният глава призова Главчев и министрите да изберат две женски кандидатури, или иначе казано да се излучат две жени. Мотивът, който изтъкна, е, че мъжете не са, цитирам, абсолютно никаква конкуренция. Така служебният кабинет в момента може да избира между Екатерина Захариева от ГЕРБ, Юлиан Попов от Продължаваме промяната Демократична България, Виктор Папазов от Възраждане, Искра Михайлова от ДПС, Драгомир Стойнев и Цветелина Пенкова и двамата от БСП, както и Велислава Петрова от Има такъв народ. Нека да чуем какво заяви президента и влизаме в разговор тук в студиото с един от кандидатите. Това, което е в писмото на Урсула фон дер Лайн към българският премьер, е двама кандидати, от които единият задължително да бъде жена. Но в тази ситуация, повярвайте ми, ако ние пратим мъж и жена, това означава, че няма абсолютно никаква конкуренция, веднага ще бъде избрана жената. Затова моят призив към премиера и към Министерски съвет е, за да има все пак някакъв избор, госпожа фон дер Лайн, да изпратим две жени. Мъжът няма никакъв шанс. Така, Юлиан Попов е тук при мен. Мъжът като номинация в тази надпревара своеобразна за еврокомисар. Господин Попов, здравейте. Здравейте. Ми става смешно, защото наистина пък в крайна сметка вие сте единствения мъж като... и Виктор Папазов, прощавайте, да не се обижда господин Папазов от Възраждане, като кандидати двама сте. Но довода на президента Румен Радев е, че... И Драгомир Стойнев. Да. Ето, пропуснах ги. И Драгомир Стойнев, да не се обижда, прощавайте. Трима сте. Но в случая сте единствен, който сте в студиото. И ви питам, резонен ли е аргумента на президента Румен Радев? Има резон. Има ли логика? Да. В това, че разбира се. Няма да има никаква конкуренция, веднага ще бъде избрана жената. Има логика в това, тъй като Урсула фон дер Лайн по принцип искаше много и настояваше тя да има балансиран кабинет от мъже и жени по възможност 50 на 50. Тази форма обаче се разби по простата причина, че има много съществуващи комисари, които остават и повечето от тях са мъже, така че няма да бъде 50 на 50, няма да бъде и 60 на 40. Но това е много сериозно преимущество. Но аз не смятам, че е абсолютно решаващо. И другата страна на целия този въпрос, че за България според мен е важно да изпрати двама солидни кандидати. И не е въпрос толкова за конкуренция между тях или за по-скоро за възможността България да покаже, ние имаме различни добри кандидати. Не казвам, че аз съм един от тях, просто казвам, че е добре да излъчи и този сигнал. Как премина разговора ви с Димитър Главчев? Какво обсъдихте на практика? Около какви теми и въпроси се движеше разговора? Много добре, много спокойно, много приятна обстановка. В крайна сметка няма много неща за разговор, тъй като аз съм публична фигура, т.е. Не е нормалното работно интервю, в което те питат каква е била твоята предишна работа и да, какво мислиш за това или онова. Аз съм го казвал много пъти. Разбира се, говорихме за това какви ресори България би трябвало да вземе, за какви трябва да се бори, какви са шансовете за различни ресори. Този тип неща. Един спокоен разговор. Защо вие се съгласихте да бъдете номинацията на Продължаваме промяната Демократична България? От една страна ни разкажете защо смятате, че сте подготвен за тази позиция, от друга страна да застанете като номинация на Продължаваме промяната Демократична България, вече в политическия смисъл. Аз бях тяхна номинация за министър на околната среда. Техният аргумент, който аз приемам, че в тази политическа ситуация е добре да бъде издигната непартийна и надпартийна. Непартийна фигура. Аз не съм партийна фигура. Работя добре с всички партии. И в една много напрегната политическа ситуация техният поглед беше, че добре, ние някакси да се обединим около нещо, което няма да вкарва допълнително масло в огъня на домашните конфронтации. Това е, според мен, тяхната логика. Така. Това, че съм бил наскоро министър, мисля, че общо взето
добри неща свършихме. Това е другото. И оттам нататък тяхно решение аз приех. Добре, а по отношение вече на вашия ангажимент и готовност да изпълнявате функциите еврокомисар, т.е. да поемете тази отговорност, как се решихте на тази стъпка? Защо смятате, че сте така достоен, подготвен? Аз съм прекарал последните 30... Кои са вашите плюсове, ако щете, пред всички останали? Ами аз не искам така някакси да се продавам и да разказвам колко съм прекрасен и така нататък. Но аз съм прекарал последните 25 години, може би и повече, в международни политически среди и функции. В последните 15-20 години, изключително много в Брюксел. Аз бях в продължение на 8 години, бях председател на водещата експертна организация за политики за сградите и градското развитие в Брюксел. Брюкселска организация BPAE. Много от моята работа, свързана с климата, с климатичните политики, климатична сигурност, беше свързана с Брюксел, с европейските политики. Всичко, което съм правил, свързано с енергийната политика, също беше много фокусирано върху общо европейските политики, също и европейската енергийна дипломация. Аз преди да стана министър, последните 3-4 години се занимавах най-вече с проблеми на европейската енергийна дипломация, т.е. енергийните отношения на Европа с Съединените щати, с Китай и Индия и Африка. Нали, това ми бяха така специалност. Така че имам този опит, европейски и брюкселски. Имам и административният опит. Сега дали съм най-подходящия кандидат, други хора ще решават. И то първо тук в България, впоследствие, ако разбира се България ви излучат, да, ще решават в Европа. Искам да ви попитам обаче нещо друго. Има ли България в момента възможността, силите, времето да се бори за друг ресор? За ресор с по-голям бюджет, защото това е важно. Или заради тази политическа нестабилност закъсняваме безвъзвратно и общо взето ще получим това, което стане? Съжалявам, ако не звучи оптимистично и красиво, но звучи реалистично. Така изглеждат нещата. Тук има две неща. От една страна е ресора, от друга страна е как този ресор се използва. Ние сме се забавили. Много от ресорите са... Те не са разпределени, но са някак си ангажирани, неформално, но доста силно. Много от съществуващите комисари са в много силна позиция, естествено, бидейки вътре, да защитат интереса на страната си, да вземат един или друг, примерно, финансов бюджет и така нататък. Конкурентно способност, който е, може би, най-силният ресор. Да бъдат заети по някакъв начин. Остават няколко ресора, които се въртат, както, да речем, регионалното развитие, енергетиката, климат, околна среда и още няколко. Трудно е да се каже кой е най-силният ресор. Всеки ресор има определена сила. Нека да си спомним какво се случи, когато Кристалина Георгиева стана първият път комисар. Тъй като тя пристигна накрая, получи най-слабия ресор. Това, което тя направи от най-слабия ресор, го направи един от най-силните. Така че в много голяма степен зависи от човека, от енергията, която вложи, от компетентността и от така въображението и политическият опит на човекът, който влезе. Така че дори и ние да не получим един от най-силните ресори, ние продължаваме да имаме възможността с добър кандидат да получим много влиятелен ресор. Нали, примерно някои хора ще кажат, околна среда или климат, те не са влиятелни ресори. Напротив, те са изключително влиятелни ресори, защото... Какво може да направи един еврокомисар? И тук да обясним, даже ми се иска още по-дълбоко. Освен околна среда и климат, нямам против да се фокусирате и да дадем пример с един такъв ресор, но да обясним важността на хората. Какво може да направи един еврокомисар? Важността на еврокомисар. Еврокомисарът какво може да направи за своята държава членка? Говорим за усвояване на средства. Усвояване на средства е много, много особен въпрос. Така е, да.
не е това най-доброто, което един еврокомисар може да направи. Кажете тогава за страна. Кое е, да. Първо, еврокомисар е национална номинация, но не е национална позиция. Тя е позиция в Европейската комисия. Факт. Ти като комисар в Европейската комисия се очаква ти да работиш за Европейската комисия и за Европейския съюз като цяло, не за своята държава. Разбира се, и това би било мой приоритет. В тази позиция може да направиш страшно много за своята държава. Не толкова с ресора, разбира се, ресора е важен, но също с своето позициониране вътре в комисията и не само в комисията, в парламента, в отношенията ти с другите страни. Това е, позицията на комисар е много висока дипломатическа позиция, което те поставя в възможност ти да влезеш в силна позиция спрямо всяка една държава, всяко едно друго правителство. Така че, когато става въпрос за разговори вътре в комисията, ти си в комисията, можеш да упражниш съответното влияние. Когато става въпрос за защита на интереса на България, да речем случая Шенген, а може да се каже енергетика, сектор енергетика или регионално развитие, няма нищо общо с Шенген. Няма, ама има, да. Защото ти си вътре и ти може не през комисията, която има общо стабилно отношение за влизането на България в Шенген, но да речем определена държава, дали това е Холандия, дали това е Австрия, ти си в много добра позиция да отидеш и да воюваш, примерно за влизането на България в сухоземен Шенген, с съответната страна, независимо, че това ти излиза извън ресора. Тоест комуникацията е ключа. Комуникацията, влиянието, репутацията, която си изграждаш, репутацията, която изграждаш за страната си, през какъвто и да било ресор. Дали това е ресора околна среда, дали е енергетика, дали е бюджет, дали е разширяване и така нататък. Понеже сме към финала на нашия разговор, не знам дали сте в готовност, надявам се да отговорите на този въпрос сега. Имате ли вече конкретна тема, посока, в която първо ще се захванете, за да правите позитивни неща, носещи напредък за България в Европа? По коя тема? Коя е темата, с която ще се захванете? Давате пример с Шенген. Шенген, разбира се, Шенген е една болезнена тема за България. Има ли нещо, което позиционирате така на първо място? Разбира се, неща като Шенген и всичко друго. Общо репутацията на България, трябва да си признаем, че не е много добра. Това се отразява и на казуса Шенген. На какво се дължи обаче? Извинявайте, че ви прекъсвам. Дължи се на различни неща. Дължи се и на това, че в последните 4 години България има една много-много нестабилна политика и в момента, в който започнеш да изграждаш взаимоотношения с други страни или с комисията или Европейския парламент и правителството се смени. Добре. И това е един проблем. Да. Така че репутацията политическата на страната нестабилност влияе на имиджа и позициите на България в Европа, според вас. Но според вас мен издигането на репутацията на България ще е един основен така приоритет, който аз смятам, че мога да защитя много добре. И финал, ще ви позволя да излезем от темата и да ви вкарам в доскорошната ви роля на министър на околната среда и водите, в момента като вече бивш такъв. Имаме проблем с безводието. Този проблем не е от вчера, не е от миналата година. Периодично изпадаме в такива ситуации. Наистина е доста неприятно, меко казано и ненормално. Населени места, воден режим, проблем с водопроводите от една страна. От друга страна обаче имаме недостиг на вода. Емил Димитров, ревизор, също в качеството му на бивш екоминистър, гостува тук при мен преди дни, миналата седмица, ако не се лъжа. И той посочи като основен проблем водата, която отива към вецовете. Има ли такъв проблем наистина и защо не се сложат лимити, за които и той самия заговори в това му участие при мен? Къде не, е проблема? Простия. Вие бяхте наскоро, той беше преди вас, министър. Простият отговор е не, няма. По-сложният отговор е, че има законова ситуация, в която, когато се отпуска вода от един язовир, нали, има приоритети. Първи приоритет е битовото снабдяване, вторият е земеделието, третият е енергетиката. Може да се правят спекулации, че има някакво източване на вода, но трябва да се има предвид, че това се управлява, основните големите язовири се управляват от Министерството на околната среда и водите. Това става въпрос за големите язовири, към които са вързани доста хидроцентрали.
тези 14 язовира от 52-та, които се управляват от Министерството на околната среда и водите, са тези 14, които са за питейна вода, нито един от тях няма воден режим. Така че в този смисъл той е напълно неправ. Няма такова нещо. Няма воден режим в нито един язовир, който се управлява от Министерството на околната среда и водите. Друг е въпросът, че водите в България по принцип се управляват зле. Те са много недоинвестирани. Има много големи... Какво имате предвид зле и недоинвестирани? Две много прости неща. Първо, ние нямаме... Управлението на водите е много фрагментирано. Нали, примерно, и то водите въобще, не само водоснабдяването, реки, езера, язовири и така нататък. Нали, те се управляват от различни организации, от различни институции, които не са добре координирани помежду си. Това е управленски проблем, който по някакъв начин трябва да се намери решение. Може би да се изгради. ВИК холдинга не е решение за това нещо. Трябва трябва да се изгради? Може би трябва да се изгради някакъв комитет по водите, някакъв координационен... Някакъв център, като координационен център. Също е много важно да имаме много сериозни изследвания, научни изследвания, анализи, мониторинг и така нататък на всички аспекти на водата. Ние нямаме такова нещо. Отново това са разхвърлени неща. Кой трябва да го направи тогава? Разбира проблема се... Проблема не от сега, пак повторям. Кой е ангажиран? Министерският съвет трябва да го... Според мен, Министерският съвет трябва да го подложи на много сериозен дебат и да направи предложение, което да мине след това през Народното събрание, защото тук има и законови проблеми. Така че това е така един сериозен проблем, свързан с управлението на водите. Другия проблем е... Да, има суша и сушите последните 3 години са последователни и много сериозни. Ние трябва да започнем да се отнасяме доста по-сериозно към климатичните промени, но и към въобще климата, който ние имаме в България. Ние някакси не го взимаме предвид, когато изграждаме инфраструктура. И третото много важно нещо, да направим корекции в регулаторната дейност. И пак ще го повторя за стотен път, трябва да премахнем или дълбоко да променим тази концепция за социално поносима цена, както на водата, така и на електричеството. Какво ще рече това социално поносима? Това означава, че не трябва да се слага механичен таван на цената и да се каже, повече не може да дигате цената. Трябва да може да се освободи тази цена, да се либерализира. Цените не са ниски, между другото. Имам някакъв спомен, че даже протести имаше преди време за увеличаване на цените на водата. Зависи, на някои места са ниски, на някои места са високи. Ето, в София са ниски, в Троян са ниски. Там, където водата се управлява добре и където са направени необходимите инвестиции. Социалното подпомагане трябва да стане отделен компонент. Защото когато подпомагаш въобще цената на водата, ти субсидираш тези, които ползват повече. Когато субсидираш цената въобще на електричеството, субсидираш богатите. Така че социално поносимата цена е несоциална и подпомага богатите, а не бедните. Голяма тема е това. И разрушава инфраструктурата. И вярвам, че ще продължим и с вас, и с други експерти. Надявам се в някакъв момент това да стане и така една от основните теми, позиционирани на дневния ред, защото сега е в периферията, макар и остротата на проблема, който изби през последните месеци. Тъй като ето в момента се занимаваме от няколко седмици насам с политическата обстановка, в момента виждаме и кадри от боянските сараи, така наречените сараи в Бояна на Ахмед Доган, с всички онези хора, които са отишли там в негова защита по отношение на сагата, която от снощи действа. Даниил Папазов обяви, че Доган трябва да напусне така наречените сараи в Росеници в Бояна, тъй като неправомерно ги обитава. Всичко това дойде след изхвърлянето на Ахмед Доган от ТЕЦ Варна, от борда на ТЕЦ Варна. Нямам време да ви вкарам и в политологичен анализ, но много малко мога да ви помогна в тази тема. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Успех. Първо ще видим всъщност. То интервютата тук на местно ниво минаха. Сега решение чакаме от министър-председателя. И след това вече ще видим кой отива в Европа. Първо на интервю с Урсула фон дер Лайен. След това вече ще минат и изслушванията. Юлиан Попов, уважаеми зрители, кандидат на Продължаваме промяната, Демократична България.
България за еврокомисар. Един от мъжете, повтарям, че в началото така пропуснах Виктор Папазов от Възраждане и Драгомир Стойнев от БСП. Те също са кандидати за еврокомисари, мъже в тази надпревара. А същевременно от страната на жените са Екатерина Захариева от ГЕРБ СДС, Цветелина Пенкова от БСП и Велислава Петрова от Има такъв народ. И пропуснах пак Искра Михайлова от Движението за права и свободи, също е в тази надпревара от страната на женския пол. Реклама сега, уважаеми зрители, и чакам при мен да дойдат Кристиян Шкварък и колегата журналист от БНР Силвия Великова.